Това е черепа. Ето черепа. Се опитва лекичко да го подбутва. Това беше Стоянчо. Той му е простено, че няма никаква гума. Мислех, че по-нагоре ще излезнеме, обаче се наложи да слезна доста надолу. Черепа майстора на ендурото. Тук ще е по-добре, а как да бъде. Сега черепа ще направи втория опит. Стоянчо, най-добрият вариант е с тази гума се откажеш, макар че ти си амбициозно момче. Ще го бия басно. Сега си сила на трета колко може. Жалко, че нямам пауза. Ще се наложи да направя по-големи промеждутъци. И сега ще има нов актьор. Да видим обаче кой ще бъде той. Там някъде. О, нашия приятел Ну Пагади. Ицка, не става нагоре. Само Панов излезна. Така четириколката нема ядо. Давай! Следващия! Газ! Това беше Ицката. Да не се кача малко по-нагоре, за малко по-напред, нали? Господин Пешев. Браво на господин Пешев! Господин Пешев се представи добре. Това е Васето. Васето ще стигна до там, дето стигна черепа. Давай надзаден! Васе, дай пълен заден и го спусни. Дай пълен заден и го спусни.
Чакай, некой иде. То няма да мога мине. Трябва да го бутаме, ела да го бутаме. Тук, пода на праса. А? Пода на праса. Връщай се. Върти кормилото на ляво. Не бе, се пробвам да го... Не се качвай. Върни го надзад и тогава се качи. Васе, без инерция е безсмислено, не можеш да тръгнеш. Опа!